9, 10, 11. Добре. Здравейте всички, казвам се Стоян Димитров Синикчийски. Това момче се казва Мишо Павлов, той е само на 16 години и това е резултат постигнат за една година от тренировки, без хранителни добавки, без химия, само с правилни тренировки и с правилна храна. Ако искате и вие да приличате на него, може да го потърсите за лични съвети. В момента го подготвим за фотосесия, смятам, че се е справил доста добре. Искам да ви пожелавам всички успех и това е сега. Стига да не забравя да включиш фотошопа за първо. Благодаря. Everything